Левит и плехит з ангіла Фонтен. Докато можеш, помогни на ближния в бедата и малки не пренебрегвай, защото идва ден, когато той за кратко става и нужен, и ценен. Така стоят нещата. Веднъж пред лъв един изскочил малък плъх, съвсем обезумя от страх, но царствения и забат пустинен исполин го пусна много благородно да си върви от тях. Макар и не за вяра, но случая докара пред гибел и лъва, без мрежи си се уражил един ловец с капана и хоп, лъвът се хвана. Ни рев, ни ногти могат там да те отърват. Дотича бързо плъхът и мрежите прегризе. Презреният направи услуга на лъва. С търпение излиза, надвива се гнева. Аз, Корнеля Николова, Кони, Кони, прекъскочет. Ви напомням да се абонирате за канала, натискайки червения бутон дясно и да харесате клиповете с различни произведения за слушане. Може да оставите коментари какви произведения бихте желали да качвам, мнения, въпроси относно канала. Кони, прекъскочет. Благодаря ви предварително за отделеното време.